какво се случи във Варна през изминалата седмица, какви проблеми възникнаха в нашия град и как бяха решени те. Вие гледате коментарната рубрика на телевизия Черно море, седмицата през обектива. Почти всички общини в областта са готови за зимното поддържане на пътищата, каза областният управител на Варна Иван Великов след срещата си с кметовете на общини от областта. В рамките на една-две седмица всички общини ще имат договори, ще стигнем до енергото. Обезпечени са, кметовете разполагат и със собствена техника. Всяка зима има, разбира се, трудности при координацията. Наясно са общините с областно пътно управление за тези трудности. Надяваме се да ги преодоляваме. Тази година са по-малко трудности. В момента се изготвят плановете за зимно поддържане на пътната мрежа във Варненска област. До края на месеца ще бъде направена и проверка на техниката. Това заяви новият директор на областно пътно управление Светозар Гочев на среща в областна управа за готовността за зимата на общините в областта. В момента се изготвят плановете за зимно поддържане. До края на месеца ще бъде направена проверката на техниката и от началото на ноември месец сигурно ще бъде въведено от агенция пътища зимното поддържане. Още преди 3 години фирмите са сключили 4 годишни договори за почистване на пътищата от снега. До края на месеца трябва да бъдат доставени луга и пясък. Да бъде ревизиран законът за управление на отпадъците, да се приеме европейският принцип за разширяване отговорността на производителите, а размерът на таксата за депониране да не бъде променен до 2016 година. За това се обяви кметът на Долни Чифлик Борислав Натов в качеството си на докладчик и от името на Националното сдружение на общините на традиционната среща, посветена на диалога между местната и законодателната власт. Натов изрази тревога, че има опасност такса смет да скочи от 2014 година, ако не бъде замразен размерът на отчисленията, които общините плащат за депониране на отпадъци. Кметът на Суворово Павлин Параскевов допълни, че в момента общините плащат по 15 лева на тон боклук, а тези, които нямат регионални депа, двойно. От Националното сдружение на общините настояват още да се повишат средствата за изпълнение на инвестиционни проекти, да се промени законът за публичните финанси, така че да създаде условия за децентрализация и финансова самостоятелност на общините. Кметът на Варна Иван Портних е имал среща с премиера Пламен Орешарски, на която в резултат на конструктивно по думите му отношение са набелязани конкретни стъпки по важни за града проблеми. Един от тях е за интегрирания градски транспорт. Най-важното е, че до четвъртък имаме поет ангажимент да мине съгласуването по договора за обществена транспортна услуга, свързан с подписването на договорът за доставка на новите автобуси. На срещата с премиера кметът е получил уверение, че ще бъдат осигурени 5 милиона лева за ремонт на зала Конгресна на Двореца на културата и спорта. Орешарски е подкрепил и идеята юнашкият салон да бъде прехвърлен на общината и тя да се ангажира с ремонта на сградата. Община Варна ще се включи в състезанието предизвикателство за кметове. Проектът се организира от фондация Bloomberg Philanthropes. Тя е основана от Майкъл Bloomberg, кмет на Нью-Йорк. През 2012 година е разпределила 370 милиона долара за реализация на проекти. Предизвикателство за кметове е конкурс за смели идеи за подобряване на живота в големите градове. Фондацията и това състезание, което фондацията инициира, е с цел да вдъхнови европейските градове да предлагат смели и иновативни идеи, които да променят облика на града. Най-добрата смела и лесно приложима идея ще получи финансиране от 5 милиона евро, а още 4 града ще получат по 1 милион евро от фондацията. В състезанието могат да се включат градове от Европейския съюз или в асоциирана държава с население от над 100 000 души. У нас това са София, Варна, Пловдив, Бургас, Русе, Стара Загора и Плевен. Заявленията за включване в надпреварата трябва да бъдат подадени до 11 ноември тази година, а конкретните инициативи трябва да бъдат представени до 31 януари 2014. Комисията по здравеопазване към Общинския съвет във Варна не взе решение по искането на районния център по трансфузионна хематология за осигуряване на 65 000 лева допълнително финансиране. Една от причините е, че центърът е държавна структура на пряко подчинение на Министерството на здравеопазването. Миналата есен неговите служители излязоха на протест заради ниските си възнаграждения и урязването на допълнителните плащания. Тогава се наложи общината да тушира напрежението със спешно отпускане на 11 000 лева.
Има предложение специализираната болница за активно лечение на пневмофтизиатрични заболявания във Варна да стане четвъртият в страната център за интерактивно изследване на туберкулозата. Това съобщи нейният управител доктор Станимир Кириаков пред Комисията по здравеопазване към Общинския съвет. Предложението е направено от националния консултант по пневмология и физиатрия професор доктор Петко Минчев по време на проверка на експерти от Министерството на здравеопазването в лечебното заведение. И оздравителният план на туб диспансера във Варна беше приет от общинските съветници по време на заседанието на Постоянната комисия здравеопазване. Планът се отнася за финансовото стабилизиране на лечебното заведение от средата на 2013 до декември 2014 година. Натрупаните задължения към 31 май, които към момента вече са и повече, мога да заявя, че при условие, че се покрият всички просрочени задължения към доставчици и се заплати, запази структурата към момента, която на лечебното заведение, месечният недостиг от тези парични средства около 30 000 лева ще продължава да съществува, т.е. на месец или годишно около 350 000 лева ще имаме недостиг за функционирането на болницата. Текущият финансов резултат на болницата за предходните две години, съгласно заверените аудиторски отчети, е загуби за 892 000 лева и печалби в размер на 395 000 лева. Съветниците от комисията, която разработва правилника за работа на местния парламент, оставиха на председателския съвет към общинския съвет да прецени дали стойността на картите за градски транспорт, които получават местните парламентаристи, да бъде предоставена като транспортни разходи на тези, които не ползват автобусите. По време на заседанието стана ясно още, че дирекция Канцелария на общински съвет ще увеличи броя на служителите си от 10 на 15 души. За разлика от заседанията на тази комисия в началото на годината, когато гражданският интерес беше насочен към работата на местната власт и в залата присъстваха изключително много граждани, сега правилникът за работа на Общинския съвет вече не представлява такъв широк обществен интерес. На двудневната пътна конференция бяха обсъдени различни въпроси, свързани с подобряването на инфраструктурата в нашите градски условия, като акцент бе правилното планиране и изграждане на кръгови движения. Инженер Росен Колелиев от Варненската камара на строителите сподели, че тези инфраструктурни решения са наистина полезни за трафика в един град, както и за регулирането скоростта на автомобилите с цел избягване на тежки пътно-транспортни произшествия, стига да бъдат правилно планирани и добре реализирани. Разглеждането на транспортната набрежа на Варна трябва да бъде комплексно. Защото отпушвайки и създавайки по-добри условия в един участък, ние трябва да изследваме какво би станало в следващите участъци. И на практика многото светофари, които сега се осея на Варна, и прекаленото регулиране на по този начин на движението води до един по-страничен, по-лош ефект. Примерно, увеличаване на вредните емисии, шумови замърсявания, вредни емисии във въздуха, насичане на движението, по-дълъг период на време за преминаване на определен маршрут. Според мен има място и за кръговите кръстовища, разбира се. Но, пак казах, те трябва да бъдат обследвани като цялостно и тогава вече да се предвиди за определените места. Иначе такава рецепта, като да кажем за всяка болка аспирин, не са кръговите кръстовища. Трябва винаги да се подходи конкретно към случая. Инженер Колелиев изрази и надеждата си в най-скоро време правителството да обърне внимание на спешната необходимост Варна да има обходен път за транзитния трафик, който в момента минава през централната градска част. Това според него е приоритет в инфраструктурните проблеми, които трябва да бъдат решени. За поддържане на цялата републиканска пътна мрежа през тази година държавата е заделила 60 милиона лева. 3,5 милиона от тях са определени за ремонт и маркировка на пътищата. Това съобщи министърът на регионалното развитие Десислава Терзиева, която участва в 6-та национална конференция по пътищата. До края на октомври ще бъдат ремонтирани участъците Девня Варна и Белослав Варна. Общо 22 км от републиканската пътна мрежа. Програмата за зимната подготовка вече е изготвена. Предстоят проверки във всички областни пътни управления в страната, при които ще се акцентира на състоянието на техниката и материалите, които трябва да бъдат осигурени. Предвиждаме един специален план,
за спешна рехабилитация на пътищата в държавата въобще. Дайте малко възможност, защото той е направен по региони и по необходимост, която ние сме констатирали със съответен анализ, да направим програмата. Разбира се, ще кандидатстваме за бюджетни пари и в рамките на бюджета от до година ще започнем спешни ремонти според, разбира се, парите, които ни бъдат отпуснати. Акцент в работата на конференцията беше въпросът за кръговите кръстовища. В работата и участва инженер Стефан Чайков, председател на управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура. Той заяви, че ще направят всичко възможно зимата да не ни изненада. В Министерския съвет е внесен проект за решение, с което да се осигури възможност за 50% съфинансиране от страна на държавата по оперативната програма Транспорт. В списъка попада и автомагистрала Хемус. Закритият басейн Приморски е готов от гледна точка на строителството, но няма възлагателно писмо за надзор. Така и с многофункционалната зала в общо образователно училище Елин Пелин, където се оказа, че потокът от продукти трябва да минава през салона, което е абсурдно, каза кмета Иван Портних. Той посочи още, че нито един от заварените проекти на общината не е издържан документално. Именно реализирането им ще бъде една от основните задачи на общинската администрация. Портник съобщи, че одобрена сумата от 1 485 000 лева по проект в подкрепа на Варна за периода 2014-2020 година. Със средствата ще бъде подготвена проектна документация, с която, когато се отворят новите програми, общината ще може да реагира. Получихме и покана да участваме в проекта за изграждането на социални жилища на стойност 3 млн. 800 000 лева, информира Иван Портних. 25 възражения са постъпили в община Варна по повод проекто заповедта, която забранява движението на коли в морската градина. Кметът Иван Портних разговаря с собственици на имоти в засегнатия участък. Срещата беше оговорена по тяхна инициатива, но за нея пристигнаха и представители на различни неправителствени организации. Двете групи бяха приети и изслушани от кмета по-отделно. Иван Портних коментира какво предстои, след като срокът за подаване на предложения и възражения по проекто за повета вече изтекал. Когато бъде изготвено правно становище на база на постъпилите възражения от комисията, аз ще съм човекът, който ще инициира едно широко обсъждане. Темата е такава, че тя касае всички варненци. Тя не касае 20-те собственика или 20-те природозащитника. Това е тема, която касае целият град. Затова решение ще се вземе единствено и само след наистина едно сериозно обществено обсъждане, да се видят всички гледни точки, да се види правната страна. За мен също това е едно заварено положение. Тази каша в годините, която се е забърквала, аз съм най-малко човекът, който има касателство към нея. Но е факт, че не можем като щрауси да си криеме главата в пясъка. Проблеми има ли? Има. Комисията трябва да разгледа възраженията в 7-дневен срок. Едва след общественото обсъждане ще бъде взето решение, което ще е законосъобразно и в интерес на хората, заяви Портних. Гражданско сдружение с идеална цел на българи в Берлин дари 1000 евро за дома за стари хора Гергана във Варна. Посланник беше Асоциацията на българите по света, чийто главен секретар Максим Страхилов предаде дарението на кмета на Варна Иван Портних. Дарението е целево за дом за стари хора Гергана и ще послужи да бъде организирана една екскурзия из България на старите хора. Да се разходят малко, да видят България. По време на срещата Страхилов предаде на кмета картина и книги от председателя на Съюза на банатските българи Николай Миркович. Това е в отговор на поздравителния адрес, изпратен от Портних във връзка с празненствата в Стар Бишнов по случай 275 годишнината от заселването на българи в област Банат, Австро-Унгария. Основната дейност на Асоциацията на българите по света в момента е подготовката на втория Велик събор на българите, на който ще присъстват нови организации от Съединените американски щати, Испания и Португалия, присъединили се към Асоциацията. 27 сигнала на граждани са постъпили до този момент в Комисията за защита от дискриминация, а 13 са образуваните преписки, заяви във Варна директорът на комисията Анна Страшимирова. Тя откри семинар по проекта «Борба с дискриминацията за справедливо общество», който е част от Европейската програма «Прогрес» на Европейската комисия. Във Варна региона гражданите с физически увреждания най-често се оплакват от недостъпната архитектурна среда. Сред постъпилите жалби е оплакването на партии, сдружения и инициативни комитети във връзка с общия устройствен план на града. В жалбата се посочва, че някои собственици на имоти са ощетени и дискриминирани от плана.
Образуваната преписка е в процес на проучване. В друга жалба се твърди, че българските пациенти с онкологични заболявания у нас нямат достъп до модерни методи за лъчелечение и радиохирургия и на практика са принудени да се самофинансират в чужбина. Жалбите, които преобладават, са по признак увреждане, дискриминация на работното място, недостъпна архитектурна среда. Разбира се, не трябва да изключваме. Има и по редица други признаци подадени жалби в комисията за защита от дискриминация. Общо взето комисията, мисля, че е така, въпреки че е сравнително млада институция, смея да твърдя, че вече се е утвърдила и все повече граждани знаят, че имат възможност да подадат жалба или сигнал при нас. Последните оплаквания в комисията са свързани с цифровизацията и издадените ваучери за декодери. Хората споделят, че стойността на издадения ваучер е по-голяма от цената на самото устройство, а в магазините никой не връщал разликата. Едната жалба е на етап приключване и се очаква решение от състава на комисията, другата е още в процес на проучване, допълни председателят на комисията за защита от дискриминация Анна Страшимирова. Възможностите за туризъм обсъдиха кметът на Варна Иван Портних и заместник губернаторът на Курска област в Руската федерация Александър Криволапов. Делегацията е на посещение у нас по покана на Министерството на економиката и енергетиката, за да проучи възможностите за туризъм. На срещата с варненския градоначалник присъстваха представители на браншови организации и висши училища от Варна. Като ползотворно определи срещата кметът Иван Портних. Според него добрите отношения ще доведат до увеличаване броя на туристите от Курската област в града ни. Заместник губернаторът Александър Криволапов пое ангажимент да предостави координати на присъстващите фирми от Курска област за осъществяване на бизнес отношения. 10% от бюджета на район Тузла в Истанбул, който възлиза на 170 милиона турски лири или 80 милиона долара годишно, се заделят за подпомагане на населението при бедствия на хора с ниски доходи и в неравностойно положение. Това обяви Шади Язаджа, кмет на Тузла, преди началото на работната среща между представителите на турския червен полумесец от Истанбулския район и българския червен кръст Варна. В срещата участва и заместник кмета на Варна доктор Лидия Маринова. Ще бъдат обсъдени темите по водно спасяване, ще бъде обсъдена темата за създаване на морски координационен център, в който да участват както Свободния университет, така Червения кръст, така Медицински университет, така и Военно-морско училище. И смятам, че между общината ще бъдат обсъдени много възможности, тъй като кмета на Истанбул фактически е доктор по специалност. Заместника на господин Портних е доктор. Смятам, че ще бъдат обсъдени много въпроси, които са в социалната сфера. Гостите от Тузла коментираха и темата за сирийските бежанци. До момента в Турция са намерили убежище 600 000 бегълци от Сирия. Грижата за тях е изцяло задача на Червения полумесец и други обществени организации за помощ при бедствия. Всеки месец от район Тузла към бежанските лагери в цялата страна се изпращат по 3 тира с помощи, а заедно с помощите събрани с подкрепата на общините, тировите стават 5 или 6, коментира председателят на Червения полумесец в Истанбулския район Окиай Бичер. Държавата ни подкрепя, но бюджетът на турският полумесец е 80% от дарения, а останалото си осигуряваме сами. Това каза председателят на Червеният полумесец в Тузла Окиай Бичер по време на среща на делегация на организацията с кмета на Варна Иван Портних. По думите му, кръводаряването в Турция е отговорност само на Червения полумесец. Никоя друга организация няма право да събира кръв, както и ние нямаме право да я продаваме. Държавата ни подкрепя. Червеният полумесец се събира и после я разпределяме на нуждаещите се. На срещата стана ясно още, че научните изследвания за защита на населението от бедствия и аварии, от терористични атаки и развитието на доброволческото знание ще бъдат в основата по проект за създаване на спасителен морски координационен център за Черноморското крайбрежие. В създаването му ще участват Българският червен кръст, Турският червен полумесец, Варненският свободен университет, Медицинският университет и Висшето военноморско училище. 7 учители от Варна получиха общинското отличие за мотивиран и добър старт в кариерата. Наградите, които се присъждат за 9-та поредна година, връчи кметът на Варна Иван Портних. Едни мънички деца, които трябва да научиш на много различни неща. Техните усмивки,
всичко това ме зарежда много с емоция и не мога да ви го опиша с думи просто. Но си невероятно удовлетворение да работиш с децата, да виждаш Пламък в очите им. Невероятно. Докато карах практиката си като студент в Великотърновския университет, разбрах, че това е моето призвание. Наградите на община Варна бяха раздадени за девета поредна година в навечерието на Международния ден на учителя 5 октомври. Носителите им са определени от комисия, назначена с заповед на кмета. Инициативата се финансира по Общинската програма за квалификация и насърчаване на педагогическите кадри. Започна раздаването на храни от първа необходимост за най-бедните, напомнят от БЧК във Варна. Този път храни ще получат повече хора. Две нови категории са включени в получателите на хранителните пакети. Това са хора, които не са получили помощи за отопление според размера на дохода им, но той е на прага на социалната бедност. Право на пакети имат майки с малки деца, семейства, получили помощи за първокласници или за отопление, хора с увреждания и социално слаби. Тази година продуктите по програмата ще се предоставят на два транша, като вторият ще е през декември. Пунктовете за раздаване на храни във Варна ще работят от 8.30 до 12.30 на следните адреси. Улица Генерал Колев, 59, Пенсионерски клуб, Владиславово информационен център, пазарчето до кметството, квартал Чайка, блок 67, Пенсионерски клуб, район Аспарухово, улица Кишинев, 15, Пенсионерски клуб и в квартал Победа, Пенсионерски клуб. Всичко това се случи през изминалата седмица тук във Варна, а обектива на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са. Ние държим информацията, която достига до вас, да е коректна и точна, въпреки че ни застигна проклятието на древния философ да се родим и живеем в интересни времена.